и горе-долу 10 минути до старта. Айде! За пръв път виждам толкова много хора на състезания. Чак е брутално. Аре, след 17 часа сме пак тук. Ите. Първи. Продължаваме нагоре. Километър е 6 и нещо. И се изкачваме нагоре. Брутално състезание. За първо път виждам състезание с толкова много хора. Добре, така общо ето, километъра 15. Не снимам, защото е тъмно очевидно, но нищо не се е вижда особено. Така ти чуваме. Тук е много темпо. И това е. Айде. Километъра 24. Пих вода. Яко краставици лимон. И се отправям към следващия, който мисля, че е на 36 или 38, нещо такова. Ай, си видим там. Хе-хе, бирката! Здрасти! Здрасти, здрасти, успех! Благодаря! Това всичко там са багачи. Брутална работа. Часът е 5:30 и почва лека по лека да се съмва. Правим един бърз апдейт. Много грешки допуснах. Много. Почвам от там, че не си взех щеки. Със сигурност щяха да бъдат полезни. Другото, което е преди състезанието, ядох храна, която не повлия добре на корема ми и 3 пъти спирах страшни болки. И за финал краката ми са нещо предават благодух. Гледна точка на това, че много ме болят пръстите. Това ме показалица. Пръстите на краката, бе си, не ми се случва това сега. Да, взето е това. И мечтата за Витоша 100 по 17 часа отпада със сигурност. Въпросът сега е не за колко, а дали ще завърша. То ще дам всичко от себе си. И да, това е общо взето. Критериуме. Айде. Природен
парк Витоша. Излизаме от село Боснак. Краката продължават да ме болят страшно много. И все си мисля, че това е, защото съм с планински обувки. А пък условията са през повечето голяма част асфалтови. Да, това е общо. Айде до следващото кино. Добре, тук съм за първи път и ми отпада. Така, пътя, хъмчетата. Мисля, има река е там дори. Много готино. Хапнем филики с салам и нещо друго, салам. Продължаваме. Тъй, часът е горе до 8, 7.54. Съм на 45 км и крачаме нагоре. Ще го поделя? Надявам се. Под 18 часа? Може би да, може би не. Anyway, важно да се завърши. Цяло ядеме. Цяло ям. Хидратирам се. Просто краката отдолу. Възглавичките много ме заболяха. Не знам. Може да е свата, може би не знам. Но е факт. Сега приема като съм гората е много по-окей. Тъй че продължаваме. Айде, let's go. Ще най-сладкия ми сън. Берем смятате, че ми бъде. И сила. Айде. Аре, събрали сме се групата. Атакуваме 54 км с наш темпо. Айде. Да не кажете само, че стигам цветя ерозии. Май такива моменти не съм паднал. Просто един сенка за една-две минути да си взема въздух. Много подцених това състезание, не го правите и вие. Ще се опитам вкара една полезни съвети. Спрямо моята гледна точка. Айде. 11-12 минути за километър. Реката едва и движа. Наистина въпрос е, заслужава ли се да се напълна в 40 км да финиширам или не всичко е на всяка цена. Не знам какво стана този път, ама яко се объркаха нещата. Ето ги хората. Натам отиваме към селото. Съм на 59,8 и както виждате да се влача. Това е DNF на 62 км. Като се прибера ще направя едно клипче. Айде. Ето оттам отсреща, сега ще я пъкна към 5 часа за финал. Обаче DNF. Просто след като тръгна пункта на 62 км, продължих леко. Много ме болях краката и за финал стъпих настрани и изкълчих глезен. Но това в момента малко покуцвам. Добре съм, ще възстановявам, но да, бих казал, че това ме право срези. Надявам се друга седмица до трябната. До Троян. Да съм готов. Ако ли не, живи и здрави. Ще възстановявам повече. Хора. Чао и се видим след като се изкъпа и се оправя малко по-адекватен. Завърших ли Витоша 100? Не, както може би видяхте в клипчето. Общо взето не мислих да го качвам това клипче, обаче после осъзнах, че няма как да има победи без загуби. Живеем в дуален свят. Общо взето просто искам да кажа на мнение сега, че когато съм си отпочинал, когато повечето неща са окей, не ми е жега, не съм някъде по трасе, мога да анализирам това, което се случи. Та общо взето просто допуснах много грешки, накрая фаталната грешка се спусна точно върху мен. За състезанието, да се върнем там. Общо състезанието започва в 12 часа 00, 2.00. Преди това, какво правих през деня, съботата? Карах мотор, не спах толкова много, мисля, че спах само един час, като след обеден сън.
Това всъщност до някаква степен го анализирам като грешка. На година ще си взема повече сън, т.е. ще направя поне едно 3-4 часа сън след обед, за да мога вечерта да съм по-свеж, което ще ми се отрази може би чак сутринта. Другото, което е храненето. Тоест, точно преди състезанието, 2 часа преди състезанието, седнах на вечеря. На вечерята ядох едни пържоли, свински, които много зле ми се отразиха на корема. В смисъл, аз знаех, че не е окей да се яде. Нали, беше ми пределно ясно. И въпреки това го направих, които много ми разразниха корема. Мисля, че 3 пъти ходих до туалетна през цялото време с болки, с напрежение, да не вземе да стане нещо грешно, не по план. Няма да излизам извън темата. Общо взето, това беше втората грешка, която допуснах. Другото, което е, не предвидих трасето. Тоест, аз не знаех какво ме чака. Знаех, че ме чака 100 км в Витоша, но си го представя като повече от други планински състезания, примерно като Трахия, като Пирин, някакви такива неща. То се оказа, че повечето от състезанието е бегаемо, т.е. мога да тръгна и с асфалтови маратонки, не чак толкова планински, тъй като Грайфър отдолу много ми набиваше възглавничките. Т.е. на кръка самите възглавнички, това по някакъв начин ми създаде дискомфорт. Общо взето това са грешки. Не си взех щеки. Смятам, че може би не ми трябват щеки. Сега разбирам повече от вас, които бягат много. Ще си кажат, за какво си щеки? Вече, остави ме си стичам. Всъщност смятам, че щехите ще да ми помогат да завършат, тъй като ще да имат малко опора в ръцете. Да, също не си взех щеки, голяма грешка. И храненето също до една степен е проблем, тъй като по едно време просто нито ми се ядеше, нито нищо, много ме болеше корема и просто продължах да върва. То общо какво се случи? Станах в случая 12 часа, тръгнах до 23 км някъде, мисля, че всичко беше окей. След това започнах леко да наблюдат главата, да ми се доспива, до чуй петло, мисля, че така се казва селото. Всичко беше малко така, после малко живнах и на 62 км на пункта продължих, буквално излязох от селото, продължих малко напред, на едно спускане, стъпих на крило и приключих, т.е. глезна ми се изкълчи. То не стига, че краката ме боляха. Това направо. Можех ли да изтърпа болката? Сега осъзнато, може би щях да можех, но тогава просто всичко ми иде много нагоре, много допуснати грешки и се отказах преди болката. Буквално отидох на пункта, казах, отказвам се. Оставих си раничката, сложих си задвърта, паднах за крас и мисля, че към 2 часа някъде съм спал. Събуждам се, те вече мравки са ме налазили, скакалци и минават покрай краката ми. Като събуждам се, викам, какво стана? Да, общо взето слезнах после до София и чаках една приятелка да завърши. Поздравих за това, което тя направила. Може би на това състезание. Поздравя на всички, които се записаха и завършиха това състезание. Не, генерално, като изключваме това най-голямата грешка, която направих е, че подцених състезанието. Тоест аз си казах, това са 100 км и от всички състезания в България, които са 100 км, това са най-малко деривати, като би началото е най-лесно. Но не, това може би е грешка, която най-няма да допусна в всяко следващо мое начинание. Тоест състезание. Да подценя състезание. Тоест, ето сега, примерно, следващото състезание си прегледам трасето, ще го анализирам, ще видя къде има асфалт, къде няма асфалт, но по никакъв начин няма да го подценя. В крайна сметка това си е по-ниско състезание, това си 100 км или примерно 60 км или 40 км. Това си е бая разстояние. Смятам, че просто за момент си повярвах, че каквото и да ми се дадеше, мисля, 100 км праги, 60 км, 70 км праги. И смятам, че това е много важен урок. Това клип ще го правя предимно за мене си. Съм много окей, ако някой види това клипче и си казва, добре, окей, тия грешни аз да ги допусна, но предимно за себе си на година да знам какво да не правя. И общо взето не ми се снимаше такова клипче, не ми се правеше, но както има победи, така има загуби. Напълно съзнавам, че за да развия този канал по начина, по който аз искам, не мога да показвам само победите, не мога да показвам само как всички неща са окей, как финиширам, как взимам медали. Има и DNF-и. И тези DNF-и всъщност не са загуба. DNF-ите са уроци. За някои уроци си плаща с едно, с друго. За някои уроци си плащаме с DNF-и. И тези DNF-и ни учат на много добри уроци, които на година, или защо пък не още на следващото състезание, да не ги допускаме като грешки, самите уроци. В крайна сметка смятах, че си научих урока с това, че няма да се подреда повече да ям 1 час преди състезание свински пържоли, които им разразнат корема. Ще ям храна, която е окей, която познавам. Знам как влияе на организма ми, за да няма такива гафове. Ще си науча урока си да не подценявам състезанията, да си ги преглеждам внимателно, да знам къде ще тичам, да знам какво ще правя.
Да си взимаш щеките винаги. Някой ти казва, ти дошъл тук с щеки, ха-ха-ха-ха, всеме тази човек, усилен си тича на състезанието, да си прави кефа и да ми е готина. Общо взето това е като за край на самия клип. Смятам, че обхванах всички теми, които искам. Клипът е окей за гледане. Ако в крайна сметка се стигнали тук, съм благодарен, ако дайте ни лайк, напишете ни коментар, дадете е вашето мнение за ситуацията, без значение какво е то, положително или негативно, всичко е окей за мен. Общо взето, това съм аз, Александър. Радвам се, че гледах това клип, че се стигнали до тук и ще се видим в следващото. Когато и да е то. Чао, чао!